Имаш ли нужда понякога да бъдеш празен лист хартия, който ти да избираш какво да слагаш? Какви мисли, какви емоции, какви чувства? Имаш ли нужда понякога да излееш всичко върху този лист и да махнеш целият товар, без да имаш очаквания, без да имаш перфекционизъм, без да мислиш какво ще стане, какво ще бъде, какъв ще е резултат, а просто да се отдадеш на емоцията, да излееш всичко, да сложиш ли всичко на листа и от тук нататък да почнеш да изграждаш новото. Сякаш си издухал всичко от себе си върху този лист. Ето точно това ще правиме в петък, в нашето ателие. Ще слагаме основите на това, което искаш да махнеш, това, което искаш да имаш и, разбира се, това ще завихри една прекрасна енергия на новото, на новата емоция, на новото намерение, на всичко това, което искаш да се случи в твоя живот. Манифестиране. Да подредим мислите, да сложим цвят на емоцията, да сложим всичко това, от което имаш нужда, в една прекрасна атмосфера, една прекрасна обстановка, с вкусно хапване, чаша вино и цвят. Ела, ще бъде прекрасно. И не само ще се насладиш на това да направиш твоето произведение, ами ще се отдадеш точно на това, което имаш нужда. Отпускане, компания, хубави емоции, намерение, мечтание, време за теб, за най-ценният човек, който си ти. Този петък, 10.10, на това ангелско число, те очаквам от 18.30. В линка ще видиш повече информация. Заповядай, ще бъде наистина прекрасно.